слушах ме. Ох, боли ме глава. Ох, мамо, моментата не е проблема. А кой е? Види. Разбермия? Не, възикам се, майка ми е проблема. Кой е? Хей, на историята дами, килограми, грами. Трата с горещо мами на централни хали. Секси чупе вади, мене вечер чади. Аз запалка вади, чаша си папа. Ама в очите, като мото му защото като става и заплаши. Това е красота! Това е повръщано! Не, възикам се, да ме връщаш, че нещо ме приглава. Чакай, двата слова. Човек, може би. А сложите ли долу? Мира, знаеш, без нас точно я хареса. Мама, аз какво иска да не я харесаш или не? Само ти го прибавя на носа. Ами да се всичко успех, капа, знам. Ти ме снимаш ли? Боли ме, боли ме, боли ме! Ей! Виж какво си направил, Родино? Палата в устата, бум шакалака, палената шака. Палената шака. Не е страх. Звъни ми, звъни ми. Виж какво направи, бе, път че е грозна.